Добре, здравейте! В това видео ще говорим за природа. Сега сме на Витоша с кучетата и това е гората над квартал Княжево. Много близо до града. Вие може да чуете колите. Добре, тук имаме много красива гора. Това е гората. Това са дърветата в гората. И сега искам да ви покажа един хубав камък. Ето този хубав камък. Този голям камък, той е много голям, се казва морена. Във Витоша има много морени. Морените много често стоят над една река. Тук намерих нещо интересно. Това е едно листо с едно перо. Едно листо с едно перо. Ние казваме едно листо или много листа. В България има два типа гори. Ето тази гора тук се казва иглолистна гора. Ето тези се казват иглички. Like needle. Игли. Това е една иглолистна гора. Другият тип гора, другия вид гора се казва широколистна гора. Ето тези листа. Тези листа са широки. Те са широки. И ето тук вие имате широколистна гора. В иглолистната гора е типично да видим шишарки. Това, по което вървим, се нарича една пътека. Вие знаете път, като road. А това е една пътека. Това е една горска пътека. Днес аз съм на разходка с кучетата на тази горска пътека. Аз отивам на кратка разходка, малка разходка. Може би 30-40 минути, може би 1 час, но това е една кратка разходка на планината. С кучетата ходим на планина, може би 4-5 пъти на седмица. Вижте, тук има едно паднало дърво. Ейвъри прескача падналото дърво. Аз прескачам падналото дърво. Това тук е една пръчка. Една пръчка. Кучето не гони пръчка. Когато имаме сянка, слънце, сянка, слънце, сянка, ние наричаме това шарена сянка. В тази гора има едно много хубаво място за почивка. Стигнахме. Тук има място за огън, огнище. Ето това се казва едно огнище. А това тук са въглени. Въглен. С въглен можеш да рисуваш. Добре, време е да седна за почивка. Ето тук. И да, имайте хубав ден. Имате упражнения
за новите думи. Ще се радвам да коментирате и до скоро!